Съборняне. Погледайте, там е Бран Сърс, Виден Сърс, Железен Сърс. Нищо да ръгайте. Едноставно, ето се малко привлеку, своя умни униформа, за кай не мърши, своя униформа да приведе. Оле, погледайте. Ам после си дам ще клачки, смърт клачки, да, погледайте клачки. Погледайте вам, Виден Сърс, каже смърт клачки. А не сте, не сте ебе. Цели свет, клампа, здесь вам не ясно. Ай, благодарю. Чао. Папа.